как да подходим към партньорите, какво да им представим и какво да поискаме от тях. Когато една неправителствена организация иска да работи с бизнес организация, т.е. с компания, има няколко основни правила, които трябва да се спазват. Първото нещо, което трябва да се направи, е да се реализира една хубава презентация. Като казвам презентация, не трябва да е нещо много обемно, а наистина да има основната информация в нея. Т.е. каква е целта на проекта? Кой ще се възползва от реализацията на този проект? Какви са целевите групи? Кой и как ще се реализира въпросната идея? Всичко това е много важно, може да звучи банално, но много често получаваме презентации, в които част от тази информация липсва, а по-скоро получаваме общи приказки. Това няма как да ни заинтригува. Друго много важно нещо са финансовите параметри. Защо? Защото всяка една идея, ако не е подкрепена и от финанси, няма как да се случи. Понякога получаваме писма, в които неправителствена организация разказва за живота си, какво прави, на кого помага, как няма средства и каквото дадете, все ще ни бъде от помощ с записана отдолу банковата сметка. Това няма как да ни трогне, защото на практика ние не знаем за какво ще си дадем парите и не знаем какво ще се случи с тях. Друго много важно нещо, когато една компания се среща с неправителствена организация е неправителствената организация да се заинтересувала какво прави компанията като CSR. Какво значи CSR? Корпоративна социална отговорност. Това са всъщност социалните проекти на компанията, които тя реализира в различни сфери. Примерно във Viva.com ние сме решили, че ще инвестираме в сферите на образованието, на спорта, на културата и на благотворителността. Защо? Защото това са теми, които са близки до нашата ценностна система и до целите, които има компанията като цяло и дългосрочно. Изключително важно е да се знае какво прави компанията, защото примерно ако ние получим проект в сферата на екологията, няма как да я подкрепим, защото колкото и да е хубава тази идея, няма да бъде близка до нас. Затова бих казала, че ние много обичаме да работим с неправителствените организации, защото те са начина, по който реализираме нашите проекти, тези, които са ни скъпи. И именно заради това терминологията, която ще се използва, е изключително важна.